платно. А добре, къде в закона е разрешено? Ама пише го в Европейската конвенция, даде. Затова сме съдени. Казали са по време на протест може възмущението да е не само съгласно закона. Така е. Нали така? Ето го вашето нещо. Господин Милев, може да викам аз, не е нужно. Дай, виж, вие живе сте човек, който може да водим диалог с вас. Господин Милев, уважаваме вашата позиция на протест, но не може на центъра на София да затворите цяла София. А добре, къде я протестираме? Нали тук ни е проблема? Ама уведомление, къде? На нас не е тук. Ама Йо, Денев е пуснал за 3 дни. Добре, утре. Има го в общината. Който и да е, къде ви е пуснал? Дай да заставам. Давай за мен. Слушайте, доброволно се отсебете назад, не дейте така, защото това вече не е... Значи Пеевски може всичко, а ние не можем. Пеевски може, а ние не можем. Как да обичаме? Как да обичате, моля ви? Как да обичаме? Кажете. Те на матка. Дейте така. За нищо намелят ние да обичаме. Така ли, Много господине? добре знаете за какво става въпрос. Всички знаем. Ама всички знаем. Се качете на плоча. Всички знаем. Всички знаем за какво става въпрос, че става въпрос за мафия.